Един от инициаторите за декларацията в Европарламента е представителят на ДСБ Радан Кънев. Въпреки, че е член на ЕНП, в част от текстовете той подкрепи крайната левица, социалистите и зелените. Докъде стига десницата? Сега от Русе, където се провежда заседанието на Националния съвет на Съюза на демократичните сили, ще включим евродепутата от квотата на СДС Александър Йорданов. Здравейте, господин Йорданов. Здравейте. Изненада ли ви поведението на вашия колега Радан Кънев? Хайде така да започнем. Лично мене не. Защото от дълго време насам, от месеци, в някакъв смисъл и от години, той работи срещу дясното в България за неговото разбиване. Самия факт, че Демократи за силна България, които са формално членове на Европейската народна партия, т.е. на това най-голямо християн-демократическо семейство от политици и партии в Европа, самия факт, че неговата партия, на която той дори беше и председател, ако си спомнете, направи коалиция практически с наши противници. Такива в Европа, в Европейския съюз, партията на партиите на зелените и, разбира се, социалистите. И крайната левица. И крайната левица, да не забравяме. Включително да не говорим, че тук специално в тази атака срещу България се включиха и крайно леви, ние ги наричаме, нали, комунисти, обикновено от някои държави, и също така леви либерали, да ги наричам, ляво либерално ориентирани от групата Обнови Европа. Във всички случаи това беше крайно непочтено спрямо дясното обединение Европейска народна партия, и то няма нищо общо нито с политическия морал, нито с християн-демократическия морал. А защо Радан Кънев, просто не излезе от групата на ЕНП и да се присъедини, примерно, към зелените? Аз попитах и това, защото в Демократична България те са коалиционни партньори с Зеленото движение. Смятате ли, че трябва да се инициира една процедура за изваждането на ДСБ от Европейската народна партия? Значи, вие всъщност задавате един много важен въпрос. Става дума за следното. В парламентарната група на ЕНП всички депутати, 187 сме на брой, са представители на десни и дясно центристски партии от Европейския съюз. Аз дори ще ви кажа след това един интересен факт. Единствено евродепутата Радан Кънев е в тази група, чрез гласовете и представяйки практически и наши политически противници. Тъй като коалицията, която го избра за евродепутат, се състои от три партии. Едната е негова и тя е наистина член на ЕНП, но другите две, които са гласували за него, са наши противници. Зелените и, както казах, либералите, а партията на Христо Иванов, да, България, тя самата не знае дори как да се определи лява ли е, дясна ли е, но в общи линии тя се приема като ляво либерална. В този смисъл е абсолютно глупаво понятието да се заговори за тази политическа тройка като десница или градска десница и прочее. Става дума за едно ляво-либерално образование в България, и това е именно един проблем. И аз не знам в кой момент от присъствието му на Радан Кънев в групата на ЕНП, в кой момент той е десен, т.е. от ДСБ, в кой момент е зелен и в кой момент е либерал. Само да ви попитам, според вас... Според вас, като какъв се е изявил Радан Кънев, когато е отказал да подкрепи включването на текста, касащ Румен Радев? Вие говорихте ли с него? Защо е подкрепил изваждането на текста за касащ Румен Радев? Аз направих опит няколко пъти да говоря с Радан Кънев. Това е истината просто. Още когато започна да инициира тази резолюция, тази негова инициатива, това беше още юли месец. След това той продължи през август, доколкото си спомням,
вече. А сега, преди още да се разглежда този въпрос в пленарна зала, да има дебати и прочи, се опитах, пак отидах му на крака, нали, в неговия кабинет да говоря, с идеята, ако може да поразмисли и да види, че извън партийните интереси, извън тясно партийния егоизъм, да го кажем, трябва да има и тази наша мисъл за България, че можем да хвърлим едно петно с тази резолюция върху нашата страна и че утре нас няма да ни има. Ние няма да сме вече евродепутати, няма да сме политици. Дали сме живи и това не се знае. Но хвърленото петно остава и то ще тежи на следващи поколения. Да, и той какво ви казва? Тази резолюция ще се цитира по различни поводи. Едни ще се хващат на тема върховенство на закона. Други се хващат на тема корупция. Трети ще говорят за малцинства. Четвърти за Истанбулска конвенция. Пети за реч на омразата. Ами извинете, аз ви обръщам внимание. Ами ние с нощи видяхме как нападнаха евродепутат в центъра на София Андрей Новаков с реч на омразата срещу него. Целият този протест, който наблюдаваме, аз го наричам метешно, да кажем, приемаме, че има някакъв протест. Всички тези участници всеки ден, вече 90 дни, използват езика на омразата. И това Европа трябва да го вижда. И също така, символиката, която употребяват, е също символика на омразата. Ковчези, бесилки, тези яйца, които хвърлят, тази мъртва риба. Това е израз на хора, които носят в себе си нещо лошо. Те носят една душевна лошотия и мръсотия. Нормален човек това не прави. Дори организаторите на този протест, това сами са се нарекли, забележете, с определението отровни. Те са отровно трио. Не съм го измислял аз, те са си го измислили. Те сами за себе си мислят като за отрова, за омраза. Ето това е нещото, което християнския морал, човешкия морал, бих казал, не го приема. И затова аз се опитах, нали, как да кажа, да, с още по-прости думи да го обясня някакси на господин Кънев, но той е така отплеснат, че, как да ви кажа, на него по-му е симпатична Елена Йончева. Той смята, така, аз си го обяснявам така, разбира се, директно той не го е казал, но аз си го обяснявам, че той смята, че чрез този протест, че като се оплюе така България, по някакъв начин ще се вдигне рейтинга на неговата политическа коалиция Демократична България, тя ще влезе в парламента и евентуално там с БСП ще направят управляваща в бъдеще коалиция. Защо казвам с БСП? Ами защото е очевидно, господин Огнянов, че в следващия парламент управляващата коалиция ще бъде формирана или с участието на БСП, или с участието на ГЕРБ. Значи, това са алтернативите. Или ГЕРБ, или БСП. И Демократична България всъщност трябва да реши, ако иска да управлява, т.е. да реализира идеите си Радан Кънев и Христо Иванов и прочее, програмите си, реформите си и всичко, за което сега говорят, ако искат да ги реализират, те могат да го направят само ако са в управлението. Но управление в следващия парламент може да има само ако си или с БСП, или само ако си с ГЕРБ. И аз от днеска съм доволен, защото СДС взе решение, разбира се, за това да участва в изборите с партия от Европейската народна партия. Такава партия, разбира се, това е политическа партия ГЕРБ и аз разчитам, че Съюза на демократичните сили ще бъде в следващия парламент. Така че Радан Кънев тогава, ако неговата партия влезе, ще има възможност заедно с нас да направи управление на страната, ако желая. Ако не желая, ще го прави с Българската социалистическа партия. Това са алтернативите. Да, само на финала на разговора, тъй като казах наистина за Националния съвет, това вече взето ли е като решение, че
започвате преговори с ГЕРБ за съвместно явяване. Като в едни общи листи ли ще бъдете, така както беше за Европейски парламент? И с това да приключим обаче, моля. Значи, моят съвет по този въпрос да се обърнете към господин Румен. Румен Христов. Добре. Защото, между другото, вие започнахте, казахте в Руса, но аз вече съм в Българене. Това е по пътя за София, едно село. Тук съм спрял. Много сте бърз. С вас. И всъщност аз не можах да остана до края на Националния съвет. Да. Но във всички случаи се обсъжда този формат Европейска народна партия. Този формат е препоръчан, нали, за партиите от Европейската народна партия от самото ръководство на тази политическа сила. От нейните лидери. И между другото, ако имам още една минута, само това ще ви обърна внимание. Понеже се спекулира на тема как са гласували депутатите от Европейската народна партия. Факт е, че от 157 гласували от Европейската народна партия за тази, нали, резолюция, те бяха, нали, общо 157. Да. Петима души, само петима евродепутати, чието имена абсолютно нищо не ви говорят, дори да ги кажа сега, подкрепиха Радан Кънев. Всички останали бяха против или 23-ма въздържаха. Да. Но тези, които са въздържали, техните гласове са гласове всъщност против да се приеме резолюцията. Те се въздържат да се приеме такава резолюция за България. И забележете само един факт. В тези, които са защитили нашата страна, защото е позорно България, а чужденци да не защитават, са най-ярките личности на Европейската народна партия. Добре. Това е освен нейното ръководство. Това са двама бивши председатели на парламента, на Европейския парламент. Да. Ежи Бузек и Антонио Таяни. Това са министър-председатели на отделни държави. Външни министри. Председател биш на полския СЕЙМ. И така нататък, и така нататък. Добре, разбрахме. И завършвам. 23-ма от ръководителите на националните делегации в ЕНП. Да. Добре, разбрахме, господин. Бяха в защита на България. Разбрахме, господин Йорданов. Против. Това е уникално. Да, благодаря за това включване. Пожелавам ви приятен път. В края на предаването ще бъде и Андрей Ковачев, така че ще говорим и за това.